Второкласници от средно училище Георги Бенковски в Пазарджик с техните учители решиха да направят открит урок, посветен на разумното пазаруване. Урокът е по повод Световната седмица на парите. В рамките й се прави кампания за повишаване на информираността за това, колко важна е финансовата грамотност за младите хора още от ранна възраст. Пазарувай и спестявай едновременно. Нашите родители, избирайки средно училище Георги Бенковски, избират различното училище, защото само в средно училище Георги Бенковски в цялата област учениците имат избираем учебен предмет – предприемачество. Тази година фондация Junior Achievement, с която училището работи съвместно, отбелязва Световната седмица на парите. Правят се много инициативи. Това е повода, който използвах, за да покажем и споделим този урок с родителите на мои ученици, с колеги и с приятели. Важно е, да, важно е да се спестява, но без да бъдат скъперници. Важно е да се научат правилно да разпределят парите си, за да ги използват малко по-късно. И смятам, че ще научат, че умението да се отнасяш правилно към парите си е като всяко друго умение. Учи се постепенно, тренира се и се усъвършенства през целия живот. Второкласниците с интерес се включиха в игрите, насочени изцяло към финансова грамотност. Чрез тях те научиха как да харчат разумно. Какво най-често слагаш в пазарската количка? Хляб, салам, масло. Познаваш ли парите? Да. Как ти се струва? Скъпо ли е в магазините? Да. Ти какво най-често обичаш да си купуваш? Сладко. А интересен ли ти е урока днес? Да. Какво научи до сега от него? Сега ми предстои една работа, която... Че трябва да спестяваме парите. Защо? Защото не са без край. В открития урок се включиха и родителите на децата, които споделиха, че е изключително важно децата да ценят и пестят парите. Много важно сега, че те намесват такава тема и за парите, и т.е. как да вложим знанията си, така че пък този труд, който полагаме в бъдеще, със знанията да изкарват достатъчно пари, да може да се подсигуряваме по-добър живот. Да ми кажете, вашето дете, когато вие пазарувате, включва ли се в пазаруването, помага ли ви? Не много. Но напоследък, като вече след 7 години, до 7 години бяха само желания, както казва, без нужди. Сега вече почва да осъзнава, казвам, това сега не ни е нужно, нали? И вече почва да отсява, кое фактически ни е нужно и се съгласява, че желанието, не всички желания може да се купат, а само нуждите и малко от желанията. Разбира ли ви, когато му кажете, че определено нещо е скъпо и не може да си го позволите? Да, сега вече на 8 години, да. Той е момче все пак, нали, момичетата може и от по-рано, защото сме по-присметливи като бъдещи майки, така го виждам аз. Момчетата са по-така до... И сега на 8 години вече разбирам много добре, че нещо е по-скъпо, че колко изкарваме на ден, какво може да се купи. Освен че научиха как да харчат парите разумно, второкласниците от средно училище Георги Бенковски показаха, че могат да работят екипно.